Този поздрав е специално направен от Данайо и Роза за техните деца. За най-добрите момчета в Луковит, за Росе и Давид, Вали, Гърмина, Тотка и Валентина. Все върви. Авела, Кая, Гили, за Росен и Давид, за най-големите братя от Луковит. Бабарден и Германия, Яша, Правален, Яша, Росен и Давид. Валентината и Тотка, и принцесе, права Данайле, а ке кастате до им руша. Росен, тао Давид, Ласи, Босовия на Луковит. Всяка майка Росен и Давид не ражда Ласи, Босовия. И си мен буд мощно дат, Данайле, Ромален, Вали, Гърмина, Валентина и Тотка, пак им върви. Върви. А ке тумаро дат, Данайле, да имамо Роза от Луковит. Ласи, тумори, думо, до им руша, Даниле, скерея, леле. Има къща, палат и най-красивите деца. Росен, тао Давид, пенена наши перавен, менаме самката, дуй права. Машине, я леле, пак му върви. Върви. Дуй пенял принцесе, имамо Роза, тао даде Даниле, бут обичното мен. И като казва Данайо, моите деца са моята опора. Яша, Данайле, Яша му прав, а ке дечаве, дуй лъвове. Дуй принцесе и Тотката и Валентина. Вали, гърми на Данаил и Роза, пак и върви. Върви. И като казва Данайо, честит рожден ден.